15 с трети дълъг дял. Раз, два, три, четири, пет, раз, два, три, четири, пет, раз, два, три, четири, пет, раз, два, три. Така, сега ще ви го покажа пак. И... моля да се поснимем малко музика, че това доброжанство ми изяде главата. Така, показвам. И раз, два, три, четири, пет, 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 раз, два, три, четири, пет. Видяхте ли колко е лесно? Тръгваме назад с десен. Показвам. Раз, два, три, четири, пет, раз, два, три, четири, пет. За да остане десен. Айде. Готови? И раз, два, три, четири, пет, раз, два, три, четири, пет. Оставаме 10. Сега, вижте как. Раз, два, три, четири, пет, раз, два, три, четири, пет. Сега от тук изнасяме крака и при мъжете мога да кажа, че подават, но при жените не знам точно какво да ги измисля. Може би някаква ластичка, ако сте правили по този начин, с опънат крак. Показвам, с подскок. Раз, два, три, четири, пет, раз, два, три, четири, пет.